След първото дете цар, Калиман I Асен, на трона се възкачил неговия полубрат Михаил II Асен. Качен е на престола от майка си Ирина, която след заговор свалила неговия предшественик. Но Михаил също като Калиман бил още дете, а държавата в буря. Докато регенти управлявали вместо него, южните земи падали под ударите на Никейската империя. Град след град България губела земи, а унгарският крал дори се нарекал цар на България. Михаил растял в сянката на по-могъщи и предателски ръце, дори тъстът му го продал за малко власт. Но царят не стоял безмълвен. Щом врагът от Никея загубил императора си, Михаил повел светкавична война и си върнал част от заграбените български земи. Ала ножът, който щял да го прониже, не идвал от чужд враг, а от родна кръв. По време на лов неговия братовчет Калиман II, воден от амбиции, го пронизал смъртоносно. Така, едва 17 годишен, Михаил II Асен си отишъл, предаден, но запомнен. И с неговата смърт започнала нова вихрушка от борби за българската корона. Легендите мълчат, но историята помни. Детето цар, което искаше да бъде владетел. За още интересни факти за владетели, битки и интересни събития от необятния свят на историята, последвай ме